Здравейте хора, правя едно кратко клипче и се включвам тук в клип. Искам да кажа и да отпредя тия хора, които ме гледаха на лайв. За момента, за известно време няма да мога да се включвам на лайв, хора. И, мисля, че много от вас вече знаят нашата история. Имаме и клипчета в TikTok. Бяхме несправедливо изгонени. Ще го кажа пак, че сме несправедливо изгонени от общинско жилище, хора, от град Свищов сме. Искам да помоля всички добри хора, кой с каквото може, нека да ни помогне. Оставила съм моя банкова сметка на профила, хора. Някой може да ми пише налично, който желае. Ще му споделя. Имам документи в мене и заповед за напускането, който ни изгонаха за 3 дни, хора. В момента сме при един приятел, но трябва да напуснем и от тук, хора. Спешно се нуждаем от парички и от храна, хора, за децата. С 2 малки деца сме, хора. Спешно събираме в момента парички за квартира. Благодарение на много добри хора, които се свързаха с мен и с моето семейство, сме събрали известна малка сумичка пари, но ни трябват и за един депозит. За един найем сме събрали, трябват ни сега за един депозит, хора. Ще помоля всички добри хора, нека се включват и бъдат съпричастни към нас. Който желая, нека да ми пише налично, хора, и да се свържи с мене. Имам банкова сметка, лично съм предоставила на самия профил, хора, ще я видите. Надявам се някой да излезе добър човек и наистина да ни помогне дори с най-малкото, хора. Обичам ви наистина, хора. Всичко хубаво от мене. Благодаря на всички добри хора, които помогнаха, и на тези, които смятат да ни помогнат. Хубав ден, хора, ще очаквам да се свършите с мене. Чао!